Обаче химиците са фокусници, те си правят различни фокуси, като така, сега. Обаче, захарта хареса ли ти? Не, много черно няма за В момента е черна и почна да пуши. Да. Почна да пуши, стана черна. Причината за това е, че тя в момента става на въгленче. Кафява беше, така както се карамелизира край карамел, едете. Така, карамелизира се, тогава беше кафява, а сега в момента тя почва да става на въглен. Тя се овъглява. Тоест се пече. Пече се в момента. Пече се в момента, ама така се пече, че губи сладкият си вкус и става точно на въгленче. Не го яде ли въгленче? Въгленче, да. Сега ти чаят видяхме, че развален и се пие повече. Не ти се пие повече, не ти се пие повече, човек сега пък ще се видя. Дали пък мога да ти помогна. Мале. И ето ви. Мога да ти помогна и чайчето ти стане на водичка. Никакъв проблем не е да ти стане чая на вода. А растението? Растението за 10-15 минути. Добре, сега може ли да пия малко мляко, защото има много калци, не трябва да се... Разбира се, мляко искаш, така ли? Мляко. Добре, ето е сега. Ще ги направим. Мляко. Ето, и то стана, пипахме. Две течности и то стана мляко. Ба то майче се и пресече пък даже. Аз просто не харесвам мляко. Сега като те харесваш мляко, сега какво да го правим? Сега ще си играем на... Айде! Махай го това пресеченото мляко, да стане по... Какво е сега това пресечено мляко? Хайде! Сипвай там нещо да стане по... В момента става размайка. В момента стана газирана вода. В момента стана газирана вода и се изпи. Видяхте като млякото, той започна да прави какво и газирана вода. Това сега тук ще се газира до